Едно. Чакай вече. Sorry, man. Аре, бе! Добре, ей! Като кажеш сори, мен ми се става смешно. На мен ми става смешно. Влизай. Ай, ляк. Давай сега. Скачи. Прибери се ръцете. Огледай се по-хубаво. Изстрел! Давай. I don't see him. He got away. Дами и господа, добре дошли на Behind the Scenes на Medieval Weapons 2.0. Илко почти заби бавната, дами и господа. Много е див. Ооо! О, втори какъв успешен опит. Не, ти казах. Няма весо скъсани мисъл. Къде ще вървите? Ми къде я знам? Натам не става ли нещо? Трябва да се мис малко човек. Ще ги навия аз, защото тренирам. Да почваме, стига. Вико, престани, дай ми брадата. Добре, значи, колкото е там въпрос е... Въпросът е, човек, че там има багаж. Трябва да го махнем този багаж. О, Филко! Ари, бе! Сценаристът ни се ядосва. I don't see him! Damn! Got away! Son of a bitch! Опа! Как става? Не би пистолета. Стига ли толкова да съм ядосал? Too bad, I was just feeling hungry. But there's no problem. Yeah, last week. Снимам момчета, не дейте смей. Ми добре. Помярка, няма клип, ще го трепа. За днес с куршуми, не 9 мм и 30. 30 не мога да намериш. Мога да намеря, ще пробия главата, ще я раздели на 5 парчета, не могат да те намерят после. Никога. Не ми пипал булките. 2. Давай, бе, той Едно. ти тъпи шумове. Драгомеля. Да. I don't see him. Damn, he got away. Да съм виждал. Нуле. Ай, така ще направя. Бъдеш му напред. Сега ще ризам помяр. Айде съм гол. Ари, код на... Снимай, човек. 3, 2. I don't see him. He got away. Бях сериозен. Това беше много сериозна сцена. Ей, майка му шеба. Един път дяскам да... Инче му е малко пътичко да видиш, защото нас намерите да чух още от там как да... Нема снимай за Спарта. Аре, мъкчи. Айде, не ме бъде бронята. Много красиви косми имаш. Ама като къса бронята... Покажи мишница. Не, Няма покажи. такава нищо. Покажи гръдник. Даре, дами 3, Тръгваме ли? 2, 1, дай! I don't see him. Let's go home. I don't see him. The son of a bitch got away. No! You will have to find him, or our boss will kill us. You go right, I'll search forward. Alright, let's go. По-бавно това не мога. Да, и не, едно. I don't see him. The son of a bitch got away.
No, we have to make it. Alright, let's go. Лего! Три, две. I don't see him. The son of a bitch has got away. Аз ти го виждам. Ама юк. Старт. Не бе. Хари бе. Аз въпросът е фанат където обърна на дървото. Да, знам, ма сега за ход направя. Не се хлъзгай. Как се хлъзгай? Три, две. I don't see him. The son of a bitch got away. Две. Where is he? I don't see him. Son of a bitch got away. Дай да се зад. Си умрат някой чек. Ай, вече не сте сериозно. Дръж лансово. Чакай. Не е проблема. Наско, тръска горнища. Гошо, ланшот, плочки, цици, муха каца. Ай, тръгваме. Чао.